Сон. Кайл Видал технично спета за Руан Секо. Изстрел на Руан Секо. 1 на 0 за Лудогорец. Флага остава долу. Много технично отиграване от Кайл Видал. До голяма степен заслугата за това попадение и на фланговия футболист. Сказа е само точка от последните 4 шампионатни двубоя с шампионите. Кирил Дисполов центрира. Хубаво подаване! 1 на 0 за Лудогорец. Атата на Густаво Гусата, който този път нямаше какво да направи. От чиста позиция изкача. Отново Руан Круз достига първи до топката. Подаването е добро. Кайо Видал. Круз с шанс. Тук обаче резултата е изравнен. Руан Круз с подаване в средата на терена. Много бързо след това Фон Витри и Кайо Видал комбинира. Са почти не греши при разиграването. Е много сложно за Локомотив да организира акция. Още едно великолепно спасяване на Любенов. Каква грешка след това. Глава към своя вратар. Отговор на този въпрос няма как да ви дам, уважаеми зрители. Лудогорец се изиграва с притежанието и разменя няколко добри паса. Петровски за Руан Круз. Ще стреля Круз в близкия гал. Лудогорец повежда. Ето тук е момента на паса и първоначално без топ кадър, по-скоро подарък от Абу за Фон Витри и Раша пирене на тревата. Удар от Георги Терзия, Спас Делев, изключителна възможност, 3 на 0, но има засада. А отделно че Юп Абу прави абсурдна грешка. Ето в този момент засадата е покрита от падналия на тревата Мартин Бачев.